Здравейте на всички, аз съм Гатака и тук сме се събрали да ви покажа различните модели PlayStation 4 и какво бихте могли да си изберете от търговската мрежа. PlayStation 4 излиза през 2013 година, още октомври месец, като разбира се в България излиза няколко месеца по-късно. Това е първият модел PlayStation 4. Моделът се води CUH-1000. Не се произвежда, това е съвсем нормално. Това, което го отличава, е лъскавата част за капачето. Капачето, което крие хард диск. Вторият модел излиза 2 години по-късно. Това е отново FAT версия. Разликата е в матовия капак за хард диска, води с CUH-1200. Освен визуалната разлика, само единствено капачето, вътре вече е много различно. Платката е много по-малка, има 20 вата консумация по-ниско, охлажда се по-добре, след това идва модела PlayStation 4 Slim. Той излезе миналата година, октомври месец. Разликата вече е огромна. Освен, че е много по-малко, много по-леко, работи на изключителните 165 вата. Това е цялата консумация, която конзолата има. Всеки, който се занимава с компютри, знае какво захранване му трябва и може да прецени, че цялата тази конзола има такава консумация, колкото един нормален процесор. И стигаме до комбинацията на PS4 и PlayStation 4 Pro. Това е апгрейдваният модел, който се появява за първи път в историята на конзолния свят. До сега всяко едно поколение, винаги каквото и да си купим Slim модел, Fat модел, Super Slim модел, винаги си има едни същи характеристики. PS4 вече има нов хардуер, апгрейден хардуер и игрите изглеждат по-добре на него. Визуално може да видите по-голям, по-тежък. Захранването вече иска 320 ват. Това е консумацията, която има, и погледнато с PS4 Slim може да видите двойна разлика. Освен конзолите, Sony промениха и контролерите. Има два контролера, визуално няма да видите никаква разлика. Обикновеният първият модел контролер, който е това, се продава с PlayStation 4 FAT, двата модела. Когато излиза Slim, контролера вече е сменен с PS4 версия 1. Версия 2, извинявам се. Това е версия 1, това е версия 2. Визуалната разлика, която може да видите, е, че при пускане на контролера в версия 2 тъчпада свети. Това е визуалната разлика. Технически характеристики има някакъв малък апгрейд, по-малка консумация има, батерията трябва да държи повече и може би най-големият плюс, който е, вече може да работи на кабел. Това, което искам да кажа, стария контролер, дори свързан с кабел, той винаги работи на Bluetooth. Кабел само единствено зарежда батерията. Новия модел, версия 2, сложен на кабел към конзолата на micro USB кабел, директно прехвърля връзката към USB кабел, което помага за латенсито. Ако играете фарски игри, много по-бързо реагират контролерите. Става дума за някакви микросекунди, но някой, който отива на съзнание, ще забележи разликата, някой професионален играч. Това са визуалните разлики, които мога да ви обясня. Техническите характеристики, малко по-подробно. Двата FAT модела и Slim модела нямат никаква разлика. Хардуер, разбира се, е визуално различен, чиповете са намалени, но това, което ще видите в перформанса, няма никаква разлика. Едни и същи гигахерци, една и съща RAM памет, една и съща скорост. Каквото пусте едното, ще го видите на другото. PS4 Pro вече, както казах по-рано, вече е с ново апгрейдвано видео, по-бърза RAM. Стандартните модели и PS4 Slim имат 8 ГБ RAM, която работи на 176 ГБ в секунда. Процесорът е AMD Custom Jaguar, който работи на 1,6 ГHz. А видеото е способно на 1,86 терафлоп. PS4 Pro от своя страна има буст за всяко едно отношение, което споменах. RAM-та работи на по-бърза скорост, вече е на 218 ГБ в секунда. Процесорът, макар пак 8 ядрен, работи на 2,1 ГHz. Видеото, най-големия скок е във видеото. Той е вече на 4,2 терафлопа, което е повече от два пъти. И цялото това нещо комбинирано дава много повече възможности на тази конзола спрямо другите. Вече поддържа 4К резолюция, засилен фреймрейт, много други опции засилени в графично отношение. И след всичко казано, иде в момента, може би си направите своя избор. Кое да си купите? В търговските мрежи се продават тези два модела. PlayStation 4 Slim и PlayStation 4 Pro. PlayStation 4 FAT не се продава вече от може би година и нещо. И не се произвежда съвсем естествено. Разликата между двете първо в ценовия диапазон е 200 лева. Това са 25%. PlayStation 4 Slim е по-бюджетен. Особено ако намерите някои промоции, може би било си заслужавало. От моята лична гледна точка, PS4 Pro е най-логичният избор. За тези 25% повече от цената получавате нещо много повече. Дори да нямате 4K телевизор, да не ви интересува 4K гейминг, игрите ще имат много по-голям буст в графично отношение. Засилен фреймрейт, двоен фреймрейт, текстурите ще бъдат увеличени много по-добро качество. Отделно, ако искате да си вземете PlayStation VR, устройство за виртуална среда на Sony, PlayStation 4 Pro ще има много по-голям ефект върху това нещо. VR устройството дели картината на две. Ще получите два отделни видеопотока и всеки един от тях се изчислява от процесор на конзолата. С по-слабото видео, което е повече от два пъти по-слабо, той трябва да раздели картината на два отделни видеопотока, всеки трябва на 90 Hz и това нещо става с сваляне на резолюцията. Има игри, които работят на 520p, което сложики го толкова близко до лицето си, картината не е много добра. PS4 Pro компенсира това цялото нещо с по-силни хардуери и ще видим много по-добра резолюция. Така че, особено ако искате да си купите PlayStation VR, това е машината за вас. Силно ви съветвам, вземете си PS4 Pro. Да ви дам конкретен пример. Тук съм взел 3 игрички, в които ще видите разлика между двете машини. Първата, в която аз лично играх и видях разликата, за която говоря, е Rise of Tomb Raider. Тя излезе миналата година
декември месец за PlayStation 4. Играйки на PS4 Slim или на някои по-старите модели, тя ще работи на Full HD с 30 кадра в секунда. Това е. Нямате опции, не може да промените нищо, не мога да засилите. При PS4 Pro обаче, игричката има 3 варианта, които се избират от менюто. Може да играете на 1080p с 60 кадра в секунда, или ако искате, може да прехвърлите на 4К резолюция с 30 кадра в секунда. И третия мод вече е 1080p резолюция, 30 кадра в секунда, но много засилени текстури. Може да видите много повече камъчета, много по-красива заобикаляща среда, много повече неща могат да се набудат в заобикаляща среда. Тази свобода имат само при PS4 Pro. Аз лично си избрах 1080p на 60 кадра в секунда и разликата визуално вече си личи. Много по-гладко минават нещата, много по-гладко се движат. При Horizon Zero Dawn нещата са идентични. Имате отново 1080p на 60 кадра и 4K на 30 кадра. Въпрос на избор, на въпрос на който какво му харесва. При PS4 Slim обаче отново имат само 1080p на 30 кадра. Като това, което пропускам да ви кажа, че освен кадрите, които тук са по-малко на 30, а тук на 60, ако изберете тази опция, визуално може да видите и друга разлика. Гората може да има по-малко дръвчета. На места може да се губят хората, далечината може да се губят текстурите. По простата причина, че процесорът и видеото са доста по-слаби. И по някакъв начин нещата трябва да се компенсират. И Uncharted 4, игра, която силно препоръчвам на всеки да пробва PlayStation 4 конзола, какво може да види от машината. Една от най-красивите игри, които съм играл. Отново може да видите разлика в резолюцията. На PS4 Slim на 1080p, на PS4 Pro на 1440p. Всеки един модел PS4 разполага с HDR функция. Тя дойде с апдейт, при купуването я нямаше, така че ако си купили PS4 и знаете, че той няма HDR, а после си виждате новите модели, които го имат, не, просто трябва да апдейтнете конзолата до последния софтуер и вие получавате тази функция. Всяка една конзола разполага с поне две USB-та, отзаде може да намерите LAN карта, HDMI, AUX код, който е за камерата, за PlayStation камера, която се ползва с PlayStation VR и разбира се захранване. PS4 Pro, единствената разлика, която може да видите с предния модел, е един допълнителен USB 3.0 слот, който ще намерите отзаде. Това беше всичко от мене. Надявам се, че съм ви бил полезен. Ако имате някакви въпроси и искате да прочетете нещо полезно, може да отворите блога consoles.bg. Ще направим втора част, която ще ви покажа разликите вътре. Ще отворим хардуера, ще ви покажа какво представлява една PS4 Slim, PS4 Pro платка, какво има вътре в нея, какви са чипчетата, на какво разчита конзолата. Това следващия път. Гледайте Gplay TV във всяка сряда в 7 часа. Довиждане и лека вечер! И пускам следващия път предаването и гледам силно, примерно само как всичко друго не е кадрите, нали? Примерно как си тръгвам, спирай, как пия вода, примерно. Това е първият модел. PlayStation 4, който ние наричаме вече FAT. Това, което се отличава. С това ли се отличава? PS4 Pro може да видите, че е по-голям, по-тежък и с голям графичен ставки. Голям графичен, братле. Графичен, смисъл, голям графичен има вътре, смисъл. По-бърза скорост, вече на изборът е между тези две конзолки. Първо, в ценовия диапазон, PlayStation 4 5